В един селски двор живеели много животни задружно, но най-лични от тях била една кокошка, която винаги всичко знаела, с най-високо его, и всички се допитвали до нея. В един момент тя решила, че трябва да ги впечатли още повече всичките животни, и им казала, че отива да разгледа целия свят и като дойде по-ше им разказва. Кошката прескочила оградата, стигнала до края на селото, но се изплашила и решила да се върне. На сутринта вече била отново в двора при животните и започнала да им разказва някакви измислици. След време дошла една лястовичка в същия двор и си направила гнездо. Тя бързо се сприятелила с всичките животни и един ден за благодарност искала да им разкаже за южните страни, за живота там. Обаче животните отрязали веднага. О, кокошката отдавна ни разказа за южните страни, ние всичко знаем от нея. Тя е най-компетентна от всички. Лястовичката си замълчала и нищо не им разказала. Продължила си своите работи да си върши. Много често около нас има хора, които се представят, че са компетентни по всичко. Много е важно за нас да знаем в кого да се слушаме и на кого да вярваме, за да не ни се объркват житейските неща.